Dobra. За край се държа на Як Тоскина, иначе Билдъв общо ли не е това. Значи този билд, който аз в кавички си измислих, явно не съм го измислил изобщо, доста хора го играят. Но добре си го тюри крафнах тогава, още като крафнах първия ден. Даже перфектно съм си го тюри крафнал реално. Това е голто билда на Грейз в момента, looks like. И аз този билд просто си го тиори крафнах. Найс. Бота ми не би трябвало да имат правил, аз ще старт на Red Buff и ще играя за стоп. О, тя е дед. Защо би го направил това? Ще ги въпна тотално бот сайда, защото той лев на инстаграм, ако имаме, би трябва вече да е бот сайда ми да взима някакви кемпа. Е, уха. Кръшни криповете и да го дайвнем, млад. Вау. Вау, видяхте ли Джакса какво направи, гайс? Холи шит. Аз през цялото време не хитвах Громпа, отколкото трябва да кайтна, защото може да ме убия даже.
tutaj. Bierzemy Hienzao. Dobra, ja sam pojechał farm od niego. Zasyga. Иначе сме same item, за той има kill, съответно аз имам nice little lead there. Ба темпо за дрехи, това не ми харесва. Просто за обиколите даже не губиш нещо. Имам Громб, има Краб скоро. Този има Кръкс, може да взема Громб, Кръкс, Ред. Добре, нека да пробваме да играем за това. Бре, Кръкс няма да игра. Мога да пробвам зареда му, макар че скоро ще дойде. Но по-важното, което е скътвара. Те май ме видяха как влизам тук. Би трябва да сме видяли със сигурност. Мога гледам за Лингънг. Мога патна за топ за Хералд. Започнем с Кръкс най-вероятно. Не мога играем бот сайт. Тази има приорити и герой е доста досаден. Мой да кил прешър не много лесно. Те руни на Грейвс и айтемите са носи, но имам и атак спит, имам и демидж, зато е клир. Все едно имам нул квивера, реално нямам се усеща. А, ако вземеш и нул квивер. It's where the fun begins.
Вземай това за още един айтъм. Или мога да чек на рапторите му по-добре. Тя е извън храста, не знам дали знаеш. Там бях дет, ако тая имаше добре, че е тъпа. И се показа. Доста юзе с тристаната, не съм сигурен дали искам в нея да вкарам Херода. Обаче реално трябва, то няма в кой. В тази ситуация. Трябва да вкарам Херода просто в който на топ един вид. А дали е тристана или не. Не променя пля. Това е nice play. Те оверкомитнаха да ме убият, ма така не мога спечелят. Това е само лошо за тях, няма как да бъде бенефишъл. Зерата има отскоро, ще е про най-вероятно. Найс. Добре. Херал там, той ще се крашне сам. Найс. Найс, найс, това е оверал много найс за нас. Умрях на тоя ут, който карах, беше хилч, промени целия файт. Те много изинтиха, нямаха утове, а Камила беше лоу и пак скочиха правят плей. Той би трябва да е дед зерът само. Във всяка една нормална ситуация. А може да има пинко някъде. Суифъм, за не фейсчекам храстите, спестя време. Трябва да има някакви кемпове скоро, със сигурност. Странно, че дори в момента няма... Вау! Това беше nice outplay от нея, I guess. Беше странно. Джакса е изинти, не знам защо с цъка ето. Джакса е много слаб, by the way. В смисъл, ако трябва да сме честни е така, Джакса е много слаб. Не знам какво прави, legit не знам какво прави. Всичките моята са някакви такива човек. За два плея се сещам, тук горе е то. И двата плеята му са супер не on point. За Зерът да умира толкова много е много лошо, принцип. Три умирания Зерът на таймата е. Между причина имат 7 кило, половина кило са от Зерът. А Зерът качам, печам с който трябва да не умираш изобщо. Тук ще остана бот сайт, защото да дефнат тази кула, Камил ще остане да играе за нея. Не искам да я дам цяла кула, даже ще убия байдо я, ако остане. На колко е кулата? Тя няма да е ланшотне. Това аз печеля едно в едно мисче, Камил. Със ред смайт и ред бъв. Кой леп на един крит особено? С тия 15% ред.
Тук имам левел 10, ще го взема, за да мога да мачна хина. Те губят си е стоп минуал. Що ебам след пушо към нас. Някой обаче трябва да качне. То губи доста темпо минуал. Това е файн, че кино остава. Да, хина губи доста темпо на карта. Не, че има за кого го използва, защото няма обжективи, но... Все пак. Тук е мол лайфстил на... Те станат, ако се вре там, мой да обеят дори. Мисля, че мога да играя тук. Принципно има и вариант за третия айтъм това, както знаете, но че игра за колектор има доста сквиши тим. Това е ако са някакси по бруза редкия като те, ма и ако има танк сапорт. Може би ако си е хет. Не го усещам тази игра, аз съм а хет имам и много демедж. Просто ако с някаква екзодия хет е бутрасър по-скоро, просто да станеш безсмъртен. Но тук демеджа е по-важен според мене. Аз трябва да ползвам Херода някъде. О? О? Ние
Имам шут, бо. Така че Лебланк не би трябвало да може да ме убие. Ще ги финишваме, by the way, ако Камил я няма. Трябва да съм дед тук. Найс. Лебланк ако има порт, обаче може да портне тос наше и да стане грозно. Тук ще взема това вместо Бутуш. Не искам да играя за Бутуш все още. Да, ето е Камил. Няма е. Тук ще идат за Барон, 100%. Това беше странен телепорт от Джакса. Може да портне тук вместо да портва там и да участва в файта. 30 секунди имам до шутбол. В момента кой прави Барон? Няма как да правят Барон в момента. Добре, има ул от Джакса. Идвам. Що просто не стан на инста? Окей, нормально, дай просто барон, да. Добре. Имам всички тайтеми, които ми трябват, за да прибия всеки. Както виждате, демеджа ми е супер найс. Между другото, това то билд е много силен. В смисъл, то, което играх преди път с Immortal и... Не помня какво беше втори айтъм. Някакъв крит айтъм. Immortal в колектор ми ще играх тогава. Това е много по-добро, много по-добро. И movement speed-а, който получаваш също инсейн. Може да играеш карта. Ера му е една. Не очаквах толкова много цифри и Лушан дойде от храста също, не знаех. Подозирах дори, че може да има One more member там. Вау, нашите го изиграха много странно това. Не знам защо отиваме топ и бот, а не е мид. И защо не хитваме това тук, за да отминат и да финиш.